Здравей, България! Сега внимание към кадри, които от вчера много се разпространяват в социалните мрежи. Кадри, за които се твърди, че са заснети в COVID-отделението на болницата в Видин. Колегите ще ги пуснат. Замаскирали сме някои пациенти, защото виждаме, че са голи. Не знаем точно защо. Пред стаите има някакви кашони вътре с... Найлони. Да, и се използват за какво? За уриниране, доколкото разбираме. Аз се извинявам, че в 7.29 ще сте свидетели на част. Да пуснем кадрите, колеги. Да, нека да видим. И тогава ще продължим. Има ли медицински персонал в COVID-отделението? А в дъното има гол човек, който ползва кашона. Не знам дали по или е с някакво друго предназначение този кашон. По-нататък в клипа ми се стори, че видях още един гол човек в една от стаите. Ще включим сега Биляна. Ето за този човек говоря. Ще включим сега Биляна Борисова. Тя е пред болницата във Видин. Да видим какво ще ни кажат оттам за обстановката, за условията и за отношението. Три пъти този човек, който снима, пита има ли екип тук. Твърди се, че всеки може да влиза и да излиза, между другото, от това отделение, което пък е друга да. Тема. Добро утро. Към теб, какво разбрахме наистина по този случай до тук? Добро утро. Добро утро. Стотици са коментарите, негативните коментари от вчера, които валят буквално в социалната мрежа под този видеоклип. Сега директно към заместник директора на Видинската областна болница, доктор Богдан Томов. Защо този човек е гол и уринира в кашон в коридора? Добро утро. Този клип е провокация и абсолютно нарушение на всички правила. Искам да обясня. Образува се зелен коридор, за да могат да бъдат изведени COVID-болните за контролни рентгенови снимки до рентгена и за кръвни изследвания до лабораторията. Автора на този клип се е възползвал в този момент, когато са изведени болни, абсолютно неправомерно да проникне в структурата, в COVID-структурата, като са болните, да заснеме клипа. Повечето болни са с пневмония и те са си полеглата. Този човек, освен пневмония, има мозъчно-съдови проблеми и просто в момента е бил в криза. И сам ли се е съблякал? Сам. Това го е правил многократно дни наред. Защо обаче има такива кашони с найлони пред всяка от стаите? Тези кашони са за еднократно потреба. Там се изхвърля буклука, който се изнася два пъти през денонощието. Хората обаче остават с впечатлението, че той знае къде да отиде. Не, директно не, там. Не, това са несъзнателни действия, категорично. Има и още един човек, който се вижда, че е гол до кръста. Това е което мога да кажа по този клип. Несъзнателни действия на човек с мозъчно-съдови проблеми. Вие знаете ли за този клип предварително, че е заснет? Този клип е заснет преди около 20 дена, не мога да кажа точно. Имахме проблема с него и проблеми с неговия автор. При разговор с ръководството знаеше, че е незаконосъобразно да заснимат такива неща. И каза, че няма да го публикува. Но в последствие как се развила ситуацията, беше публикуван вчера. За което е уведомена прокуратурата. А авторът пациент ли е бил? Негов дядо е бил пациент на отделението. Който е бил с COVID? Който е бил с COVID, точно така. А този човек защо е влязъл? Да търси дядо си или? Според мен е пълна провокация. Казва, че търси медицински персонал, лекари... Значи лекарът е бил в съседната стая и е преглеждал, а двете санитарки са били с болни по зеления коридор за изследвания. Вярно ли е, че хората се заключват в туалетната? Няма такова нещо. Няма такова нещо. Хората да са... По принцип, нашите туалетни, болнични туалети не се заключват. А че туалетните се заключват, за да не се ползват? Няма. Не е вярно. Това не е вярно. Какво изхвърляте обаче в тези кашони? Битови отпадъци от болните, медицински отпадъци, всичко еднократно по всички правила за безопасност се пакетира и оторизирана фирма извозва този опасен буклук.
Има ли достатъчно лекари, които да обслужват пациентите в COVID-19? Да. Структурата от една година има покритие с нужното количество лекари, медицински сестри и санитари, които са обучени за тази работа. Вие лично работите там? Аз лично работя там от една година. Имате ли нужда от още медицински персонал, въобще хора, които... В условията на тази пандемия и на върха на четвъртата вълна, разбира се. Всяка помощ ще бъде добре дошла. Защото от клипа се вижда, че така глухо и празно. Значи той ще има само коридора, болните са си по болничните легла и така. Искам да кажа още нещо във връзка с създалата ситуация. Е написано писмо, което ще бъде изпратено по всички медии, отговор на тази провокация. Благодаря ви. Отделението, COVID-отделението във Видинската болница е пълно на почти 100%, т.е. има около 90 COVID-болни лежащи там. Благодарим ти, Биляна Борисова. С информация по този случай, който предизвика толкова много вълнения и коментари към изборите сега.